Здравейте! Аз съм Катерина Панова и съм спедиционен посредник в Next Logistic. Как те опиши с една дума Next Logistic? Next Logistic като моето второ семейство. Разкажи за кризисна ситуация в работата си. Те са доста... Плакала съм общо взето, но накрая при добре свършена работа вече си удовлетворен, доволен, щастлив и спокоен. Кое е любимото ти нещо, което си превозвала? Трактори. Специфични размери, извънгабаритни товари. Как реши от банкер да станеш спедитор? Реших да сменя средата. Прецених, че банката вече ме доскуча и мисля, че с камиони работата е по-интересна. Какво би казала на бъдещите спедитори? Да се впускат смело в предизвикателствата. Кой предизвикваш да седне на стола? Капитана на кораба по релация и гуменица Бриндизи, Симеон Борисов. А искаш ли да го предизвикаш? Може да разкаже някоя интересна история от неговото село Братя Даскалови. Кажи нещо на раковски диалект. Ино мани блюлче, скучало ино мани гюлче. Едно малко теленце скочило в една малка локва.